може би има и по-откачени от мен, но аз не съм малко откачен все пак. Ето това е за инструментите, за номерът, който ще ви покажа. Той се състои от сатър и лъжита, които ще ги потопя в един веген, на които ще включа фаза и нула и ще стопля вода за чай, за миене на крака или за миене на мъда. Опа, мама трябваше има Ама нищо. Ага, сега да започваме с конкретния опит. Надявам се, виждате ли, до половината пълен с вода. Ето. Джиджи, това е нова. Ага, разкараме тук инструментите за опита. Хайде ме, хабял. И естествено забавачка за хабял. Забелваме ние нашето хабял. И го забеляме и от другата страна. Хабелито. Хададе. Айше, изгорями. Готово. Дръзваме синьото на сатъра. Има си дупка специално за тази работа. Хората си го измислили още от Китай. Навиваме жицата. После слагаме на лъжицата. Навиваме. Хубаво. Всичко е навито добре и слагаме в лигена. Раздалечени да не се допълни. Виждате ли ги? И сега включваме контакта. Препоръчително да си изтъркате ръцете преди да включите. Ей си имаме чисто нов гръзове. Ей сега те ще започне да ври след няколко минути. Дори ще ви покажа с уреда, че има 220 волта. Така. Уред. Ето го. Топни пръстче да видим да сме сега. Надявам се вижда. Ето ще Вижда ли се, аз поприва водата. Ага, сега бръкам скуките от водата и става страшно. Мани! Това не трябваше да става. Топни пръстче, да сме сигурни. Ти луд ли си? Да бе, сега вземи една дъщица на кръцка и малко лук да фрали. Имаш инфиденция, една прямо бърза супичка. Ще го направим. Дебълга си това так ще ли съм. Колко си киловата паса? това бързовар бе? А? Колко киловата това бързовар? Абе не знам, че като го включи в трафопоста тръгва да вика цък. О, сега вече може си сложа край. Посакаш бе! Започвай! Ти